как се случват процесите стъпка по стъпка, така че накрая клиентът да остане изключително доволен. Ето тук е магията. Ти имаш син, какво би го посъветвал? Как да избереш жена? Как да се държи с нея? Защото е изключително важен, изключително ценен. Си бил на дъното, емоционалното състояние е било сринато до някакъв критичен минимум. До момента, в който не знаеш на къде да тръгнеш. Всяко нещо, което минава през истината, то е в дългосрочен план е много устойчиво. Тук сте с уважаемия и високо ценения Николай Ангелов, собственика на фирма Нитея, дами и господа. Днес ще потренираме малко. Няма възможност да снимаме в залата, тъй като просто ще се виждат и другите лица и не е много удобно. Затова ще снимаме тук в тази заличка, само ние сме си и изобщо положението е много добре. Сега ще си поговорим малко за стратегии, за бизнес, за това какво означава да си мъж, за това какви жени привличат мъжете в днешно време и всякакви интересни теми, така че не пропускайте този епизод. Сега си загряваме така леко тактичничко. Ники е голям фен, между другото, на биохакинга, на дълголетието и на изобщо цялостното здраве. Ходили сме на редица събития, едни от най-големите събития. И честно казано, винаги когато си говорим за тези неща с него ми е изключително интересно, защото винаги има какво да се научи и винаги дори да знаем нещо, доста често има нужда да си го повторим, за да си го затвърдим и по този начин да ставаме все по-добри и да вдигаме нивото все повече и повече. Истината е, че не съм фен на биохакинга. Добре. Аз съм фен на цялостното правилен начин на живота. Като започнеш от храната, въздуха, напрежението, редовните тренировки, това да идваш в фитнеса или да играеш тенис или да ходиш в планината, не е въпрос да просто, че трябва да тренираш, просто това трябва да бъде начин на живот. Храната – изключително важно нещо. Не е необходимо, според моите виждания, да е нещо супер скъпо. Въпросът е, че може и да с малко средства да се постигне супер резултат. Какво си хапнал днес ти по принцип? Аз примерно преди да дойда хапнах малко, за да, защото да не ми е тежко на тренировката, хапнах яйца с панак. Ял ли си го това нещо? Ял съм го, да. Добре. Това е много добра комбинация като цяло. Да. На мен всяка сутрин ми започва по един и същи начин. Ставане, естествено битовите неща, очи, зъби и така нататък, оправяне на легло, това е част от следващата ни тема, свързана с организирането, дисциплината, последователността. Взема го пробвам аз. Смазва корем. После ще го пробвам аз, Ники. Изглежда много хубаво, не само за корема, човек. За кръста ще ми го разтегне много хубаво. Най-хубавите упражнения, които аз ги усещам, това са упражненията без тежести. Лицеви, коремни, гръбни, набирания, кореми, има упражнения 50 вида. Давай, още малко напред. Малко? Тук е много важен и баланса. Казвай са, че няма много баланс. Давай напред краката. Така? Да. Давай назад. Физическия баланс е свързан и с психическия баланс. Абсолютно. Ако нямаш физически баланс, е много трудно в истинския живот, в реалния живот да бъдеш балансиран. Да. А това е ключов момент, баланса за постигането на добри резултати. Съгласен съм. Ходенето в планината е едно от любимите ми неща и по принцип, макар и че много рядко хода на фитнес, това ми е един от най-любимите фитнеси, защото има уникална гледка към планината. Да. Без гледка... Има гледка от към пътеката и от към гирите, където са. Да. Нагоре се вижда и копитото и изобщо гледката друг фитнес с гледка, пулса на околовръстното. Да. Я да видим тук това за баланса. Това също е много. Дали ще мога да седиш на това? Само гледай. Хайде да видим. За първи път го правя това. Добре. Аз ще се пребия като куче. Не го правиш за първи път са. За първи път се качвам на това. Просто знам стратегията как да се кача. Трябва как да си разпределиш тежестта. Аз ако се кача на това, само ще ти кажа нещо. Това клип ще стане вайрал. Ще гръмне, ще го чуват навсякъде. Давай да те видя. Аз ще се пребия. Давай. Аз ти казвам. Какво ще ти покажа едни други? Знаеш, че много практикувам йога.
Йога практикувам 2 пъти в седмицата задължително. Олеле! Сега какво искаш да клекна? Я да те видим. Не мога. Можеш. Даже на един крак ще го направя. Никога. Давай да видим. Залози, че ще падне. Моят залог. Много добре. Не, човек, това е тука. За централния мозък трябва да се мислят много тия неща. Това е Сега ще го скупим още повече. Интересно. Кунг-фу панда. Какво искаш да правим там? Значи разставяме на лакти. Така. Изправяме се в планк. И си изправяш нагоре. Окей. Добре, Ники, ти имаш син. Искам да те питам, какво би го посъветвал, какъв съвет би му дал за жените в днешно време, как да избере жена, как да се държи с нея и защо всички тия неща, които се сещаш, защото знаеш, че една жена може да издигне мъжа, обаче също така една жена, освен че може да издигне мъжа, може и много да го сломи. Така че какъв съвет би дал ти на твоя син? На този въпрос мисля да спра, защото е изключително важен, изключително ценен и не може да се отговори за 15 Така е. Първо, на този въпрос мога да отговарям и от личния си пример. Женен съм от 15 години. Знам какво е да има жена до себе си, която да те подкрепя, да те уважава, да те мотивира и във възможно най-трудните ти периоди, в периодите, които си бил на дъното, в периодите, които емоционалното състояние е било сринато до някакъв критичен минимум, до момента, в който не знаеш на къде да тръгнеш от напрежение, без париче, без концепция за точно за нещата и въпреки всичко тя да бъде до тебе и да те подкрепи. И да си показва обичта и да си показва уважението към тебе. Късмет или Не е късмет. привличане на правилния човек в правилния момент в този етап По на принцип живота. те хората се привличат, като изключиме физическото привличане, да. Един от основните съвети, които мога да дам, и това тук по-скоро не би го казал към синовете ми, защото големи син е на 14, малки е малък още на 8. А към по-скоро кой? Към хората. Към мъжете. Към хората. Към всички хора. Да, защото някой път ролите са завъртяни. Мъжът е в едната позиция, друг път... Добре. Да. Добре. Първото нещо, което аз лично смятам, е, че върху една връзка трябва да се работи абсолютно всекидневно. Но за да работиш върху тази връзка, първо трябва да работиш върху себе си, второ трябва да работиш върху връзката между двамата и трябва да работиш върху цялостната концепция да бъдеш максимално добър и в обществото. Да не говоря, тук професионалния план също може да се вкара, защото и там трябва да се развиваш. Тоест, две практики трябва да се развиваш всекидневно. Ежечасно, ежеминутно трябва да се развиваш. За да привлечеш по-качествен човек. Да, това но и би когато могло го да бъде привлечеш, когато го привлечеш, в смисъл ти трябва оттам насетне по никакъв начин да не си мислиш, че работата е свършена, а да продължаваш да работиш върху себе си и върху връзката. Добре, ама как да знаеш, че този човек е твоя човек? Качествен човек, който ще бъде като твоята и моята жена. Няма рецепта. Окей, да кажем, аз ще се развивам, няма да спирам да работя над връзката, ама толкова куца връзката. Ами това означава, че примерно жената не работи. Ако и тя работи и сте в синхрон и имате общ поглед и общ мироглед за живота, нещата по един или по друг начин се получат. Няма трудност, която да не може да се оправиш. Точно. А трудности има адски много. Да. Особено в момента, в който се появи първото дете. Да не говорим за чисто хормоналните промени, които се случват в организма на жената. Той при мъжа се получават някакъв дисбаланс, изменения. Да. Едно е да си свободен мъж, няма такива строго ангажименти, които да е поел към някой. Към някой. В случая към едни от най-важните ти хора. Точно така. Да. Точно така. И второто нещо, което всяка една млада двойка, и не млада, и по-възрастни, трябва да направят голямата разлика между семейство, което вече са създали един с друг, макар и от модерните да не са женени и така нататък. Да. В момента, в който имат дете, това означава, че те вече са семейство. И трябва да направят една много голяма разлика, която аз обаче на малко по-късен етап и осъзнах, между собственото ти семейство и разширението ти семейство. Тук визира майка, баща на единия, на другия, най-близките братия, сестри, първи братовчеди, някои са си много близки и така нататък. Тоест трябва да се направи голяма граница и разлика между семейство и разширено семейство.
И скоро, помежду другото, слушах едно уникално интервю на Маги Халваджиан. Аз като цяло много харесвам този човек, защото носи една доброта, обаче истинска, не за пред телевизията, не го познавам лично, но носи една доброта в себе си, която страшно много ми допада. Ми едно малко детенце му водеше интервю, което ми напълни душата като цяло и човека каза, детенцето го попита в училище какво би променило, ако имаш възможност, каза две неща, които много така ясно ми се запаметиха в ума. И без да ги знам, аз си мисля, че с голям ми син сме почти на момента, в който мисля си, че съм свършил тази работа. И каза едното, децата трябва да имат волята да мечтаят, да имат свободен ум, да знаят, че няма непостижими неща, че каквото им се наумат и го сложат като мечта и като цел, няма сила на света, която да ги спре. И второто е да бъдат дисциплинирани. Аз тук бих добавил още някои неща, но дисциплината е нещо изключително важно, защото ти можеш си някакъв уникален талант в дадена сфера и да си го открил това нещо, но може да пропаднеш само единствено заради дисциплината. Да. И ме попита, продължавам да отговарям на въпроса, какъв съвет бих дал, каква жена да си намери и изобщо така. Ами няма рецепта. Тоест, той ако работи върху себе си, ако е дисциплиниран, ако има някаква мисия, някакви мечти, той ще си намери сходен човек до себе си. Тоест, дисциплина, мисия, мечти и отношения. Да добавя аз. Да, и постоянна работа, която е свързана с дисциплината, последователността и организацията. И логично да си намери сходен човек до себе си. И този човек, който ще го хареса до него, да го хареса заради това, което е. Т.е. да бъде автентичен. Това са част от възпитателните неща, които трябва да ги свършим на много по-ранна детска възраст. А не да му кажем, вземи си с такова образование, да бъде такава, да бъде от еди къде. Това не работи. Тоест всеки един човек си има точен и ясен план. Вселената си знае работата. А като каза за образованието, има ли значение тази жена с какво се занимава? Примерно, Не. ако синът ти доведе, да кажем, хигиенистка или сервитьорка и вече, да кажем, са на години, които са 25. Тя се занимава с това нещо. Би бил малко скептичен според мен. Не, Леко. не. За мен лично няма никакво значение И за мен няма. цвета на кожата. Да. Никакво значение няма. По принцип образованието има до някаква степен. Това означава, че не момичето или Пак момчето дисциплината. е лошо. Да. Че ти можеш да се задържиш в едно нещо достатъчно дълго време. По принцип, за мен лично няма срамна работа. Дали си хигиенист или сервитьор, да, има работи, които не са така квалифицирани, но няма срамна работа. Не искам да влизам в такива хипотези как бих реагирал ако такова, но бих казал, че няма значение цвета на кожата, няма значение религията. Няма значение каква е религията. Просто ако носи доброта в себе си, това е напълно достатъчно за един начален старт, който да се... Чисти намерения. Да се работи, да. Маги Халваджиан, аз го харесвам. Даже той работи с Криско, брат. Всички тия хора са по-различни хора. И хора с сериозен капацитет. Да. Интелектуален. Мисля, отговорих на въпроса. Отговори доста добре. Приятели, ние сме снимали видео. То е цяла поредица. Не е правено в едно цяло издание, но там може да видите това, което ще ви разкаже Ники в момента, да го видите в действие. Тоест да видите, да усетите емоцията, да видите как ние действаме, да видите как буквално е заснето как той се събужда. Как от лимоновото дръвче в тях си правим фреш. Как след това говорим с клиенти. Как след това отива на тенис. Как докато отива на тенис говори с още клиенти. Когато говори с тия клиенти се случват най-различни неща. Има записани разговори с част от клиентите, не с всички можехме да ги запишем. След това как говори с служители, партньори, колеги. Има изключително много неща, от които може да си вземете доста. Значи коментарите в тези видеа и от мои познати приятели, но и от други хора, тъй като аз някои от тях съм ги прекачвал в моя профил, са изключително позитивни. Хората казват, че това е изключително много добавена стойност. Точно поради тази причина пак ви срещам с Ники, за да може да видите наистина не само как се прави бизнес, ами колкото и клише да прозвучи как се прави бизнес от един добър човек.
Защото доказателството за това нещо, въпреки че вие не го познавате, то е много просто. Един човек, който ви говори за Маги Халведжан, че е добър човек, човек, който иска добър човек за неговия син и набляга толкова много на това, ние малко или много сме това, за което говорим. Това, което виждаме в другите, ние го носим в себе си. Ако беше казал да е интелигентна, да е красива, да се разбира добре, това също не го прави лош човек, но много по-различно, отколкото да каже искам на първо място да е добър човек, това е страхотна основа, от която може да се тръгне нагоре. Това за мен е абсолютно по същия начин и за партньора в моя живот, и родителите на моя партньор, на моята жена са изключително добри хора. И то просто добрите хора привличат други добри хора. Цял живот се учим да бъдем добри хора, наказваме, че ние тук сме най-изваяните и така нататък, но това е положението. Сега Ники ще ви разкаже някои доста интересни неща, за да може да дадем стойности в това видео. Ще ви бъде изключително интересно за това. Нека да започваме. Ники, искам да те попитам как се случват процесите от А до Я, стъпка по стъпка, така че накрая клиентът да остане изключително доволен. Много хубав въпрос. Много хубав въпрос, защото го завърши изключително добре. Това е клиентите да останат доволни. Това, което мога да вмъкна, така много хора знаят с какво се занимаваме основно. Едното ни е парапети, абсолютно всякакви. Алуминиеви, иноксови, дървени, месингови, стъклени и така нататък. Дограма, с това, което сме започнали преди 15 години. Никакви тайни нямаме в дограмата. И третото е метални конструкции, зимни градини, козирки и така нататък. Но най-важното, което каза, клиентите накрая да останат доволни. Ето тук е магията. Защото бих казал, че най-вероятно има парапетаджи в София и в България, които може би в детайли монтират перфектно. Няма да намери забележка по тяхното изделие. Има дограмаджии, където са уникални. Всички изисквания си спазват стандарти, следят на качеството и така нататък. Най-вероятно има топ дограмаджии. Има хора, които занимават с зимни градини. По абсолютно същата идентичност. Но магията тук, накрая, не искам тук да преувеличавам, но 99,9 от хората на 1000 човека един нещо има, което се е случило и има някаква лека горчивина в съвместната ни работа, това е изключително добър резултат. И как се случва това нещо? Случва се, защото от А до Я те са много стъпки, много процеси. Като започнем от първата стъпка, това клиента как ще ни намери. Дали ще ни намери в Google, ще пише и ще излезе нашия сайт и ще се обади по телефона. Дали през всички социални мрежи, които ги поддържаме и са постоянно активни. Дали е някой стар, върнат, препоръчен клиент, който това са ни основната част от клиентите. Дали ще види някъде по колите брандирани или някъде докато монтираме ще пита момчетата. Вариантите са много да стигне до нас и ние сме естествено активни на абсолютно навсякъде. Кой е най-силният канал от тия, които ги изброи? Google. Google? Да. На второ място? По принцип най-силните, но това се случва при много работа и много години труд. Това са стари, върнати, препоръчани клиенти. Okay. Но това е много бавен процес. Това не е съвет за някой, който те първа започва. Да, това са вече над 35 000 обработени поръчки. Нали, сещаш колко много... извън страната, нали, да го уточним. Но естествено аз мога да говоря за моя бизнес, за нашата работа. Сега със сигурност има други бизнеси, където примерно TikTok, Facebook, социални мрежи, там са много по-активни. Да, тук въпросът е да обхванем някакви неща, които те работят и за този бизнес, и за този бизнес. Ясно е хора, че наистина, както Ник много правилно се изрази, естествено някой ще има по-силен канал TikTok, друг Instagram, друг изобщо няма да е социалните мрежи. Въпросът е, че 90%, много голяма част, като не говорим за детайлите конкретно в парапетите и в зимните градини, например, но много голяма част от тези неща ще може да си ги вземете и вие да ги приложите във вашия бизнес, защото всъщност Ники много добре знае какво е да си милионер. Милионер не е човек, който има 1 милион в банката, не е човек, който има 1 милион в имоти, а това е човек, който по пътя той се е превърнал в този човек. Тоест това са различни качества, това е дисциплина, това е това да не закъсняваш, това е това да си отговорен към хората, това е да умееш да говориш с хората, защото може да се върнете, пак казвам, в профила на Нитея, да видите там за какво става на въпрос, как той провежда тези разговори, как се свързва с тези хора. Нали? Аз буквално познавам хора, които са говорили с него и хора, които
те са ми казали, това отношение го няма никъде. Тоест, този човек, аз имам чувство, че ме разбира. А Ники, въпреки че е собственика на фирмата с 20 монтажни бригади, той много често ходи, иска да е в процеса, иска да е в потока, да е в пулса и той ходи и прави огледите и затова много хора казват, изключително добро впечатление ми направи, че той ми направи. Аз съм в процеса не само единствено за повдигането качеството на услугата, аз съм в процеса, защото ми харесва. Това се връщаме тук на момента, както говорихме по-рано, за храната, за въздуха, за водата, за всички полезни неща, които човек трябва да прави, тренировките и така нататък. Но на мене ми харесва. Аз много дълго време съм бил по цял ден в офиса. Да гледам статистики, да гледам реклами, да гледам поведението на хората, да следа монтажни бригади, да следа търговци, да следа техници, да следа складове, да следа всичко. Само единствено от офиса, но това е нещо, което на мене като личност не ми понася. Много вероятно на някой друг да му е любимото нещо. Да отиде в 8 часа и да стои до 6 часа в офиса. На мен лично не ми поддържи, затова моето решение беше да изляза на терен, за да се чувствам добре. Но искам да се върна на каналите. Пак казвам, за мен лично най-работещия канал за скъпи продукти, за сходни на нашия бизнес, това е Google. Хората, които искат примерно да дадат 50 000 евро за някакво остъкляване или 30 000 евро за парапета на стълбището, опасявам се, че тези хора не висят толкова много във Фейсбук и да скролват късометражни 15-секундни клипчета и това не са тези хора. Хората си правят много точно и много ясно проучване в Google. Много от хората вече са наясно, че единственото място, което ние като работодатели и като фирми не може да манипулираме, единственото място са отзивите в Google. И когато влезе и види, че има 300 отзива и 297 са положителни, а голямия проблем е, че хората пишат отзиви, когато са недоволни, а не когато са доволни. И да имаш от 300 отзива 297 положителни с някакви суперлативи, това е супер. Да, има някои, които се манипулират и така, но може да манипулираш 5, 10, 15, ама 300 не може да изманипулираш. Още повече Google си имат алгоритъм, който хващат. Когато нещо се опитва да се манипулира, свързва профили и така нататък и съответно ги блокира и не дава да пише отзив. Но това е само отделно. И трябва да сложи примерно 3 тапички. Тапите не са сложени, примерно объркана или нещо случва се. В момента никой не разбира, примерно ако е забравено, объркано или нещо, монтажниците директно си отиват до цеха, взимат си нещата, преработват комарник или отиват, приключват, защото знаят, че по цялата верига никой няма да си вземе парите, докато това нещо не се приключи. Дали работи? Безотказно. От началото имаше много протести. Много хора, които не го приемаха това за нормално. Хора, които искаха да напускат, защото го смятаха за нечестно и за нередно. Но в момента, в който им се обясни, в момента, в който им кажеш каква ти е концепция да го направиш, е много важно да минеш през истината, да минеш през честността, да минеш през това да говориш максимално искрено, всички ти вярват. Тоест, тук, какво иска да каже, той наистина им го е обяснил това нещо по начина, по който си го говорим тук. Тоест, той няма проблем един човек, който да кажем на месечна заплата, не на завършване на обекта, сега ако го доведеме този човек тук, той няма проблем да ги каже същите неща и на този човек и да му обясни концепцията по абсолютно същия начин. Защо? Аз, доколкото го разбирам, как би го обяснил аз? Виж, брат, аз държа на качество, искам обектите да бъдат завършени, ще получиш възнаграждение, разбира се, ако обектите бъдат завършени, всеки е на различни проценти, договори и така нататък, както каза, той е на различен тип и начин на възнаграждение. Абсолютно бих си го обяснил на човека, без значение този човек дали е най-умния, дали е най-глупавия. Аз ще говоря и с най-умния, и с най-глупавия, ще говоря по един и същи начин. И този начин ще бъде моята истина. И когато вашия начин, вашата истина е много по-лесно дори. Защото така няма как да направите грешка, защото това е вашата истина. Докато ако леко дори си позволите да преувеличите или да кажете нещо, което не резонира с вас, то много бързо можете да всяко нещо, което минава през истината, то е в дългосрочен план е много устойчиво. Да. И тук пак се връщаме на момента, малко по-рано ме попита за съветите на жените, децата и така нататък. Да. Ако си искрен, честен и
винаги ще се получат нещата. Винаги се получат нещата и винаги се намери от изход от всяка една ситуация. Тук е абсолютно също. Той целият живот е вързан. Целият живот е вързан. И какъвто си в работата, много се препокриват нещата и в живота. И аз много обичам да асоциирам и себе си, и хората в игрите. Примерно, ако играеш тенис, ако си агресивен състезател, ако гледаш да завършиш постоянно точката, ако не ти пука от това, че объркаш, ти си такъв и в работата. С максимална агресия, с максимален риск. Ако си по-последователен и търсиш по-дълги разигравания, ако си търпелив, е изключително важно търпението. Изчакай си правилния момент, кога да натиснеш топката, да търсиш дълбочина във всяко едно разиграване, ти си такъв и в работата. Устойчив, дисциплиниран, малко в тенис жаргоните има една такова връщач. В смисъл, ти не натискаш постоянно да завършиш точката, ти само връщаш и чакаш другия да обърка. Тоест, такъв си в живота, който за мен лично това е по-устойчиво. Връщач. Да, връщач. Само едно нещо искам да те попитам, така като послание, което да дадем на младите мъже, пък и дори не само на младите. Какво би казал за един мъж, който го е страх да поема рискове? Аз тук пак не искам да ги категоризирам нещата за мъже и жени. Ако в твоя натурел, ако ти си такъв човек, агресивен и рисков, естествено, тук трябва малко да се хване, да се обере и да поработиш върху това да бъдеш рисков и да бъдеш... То това питам, Ники. Тоест, ако един мъж го е страх да поема риск, той никога не поема риск. Ама няма лошо. Няма лошо. Ако е такъв човек, какво лошо има? Той си намери пътя под слънцето. Той си намери своята общност, своята среда, своята жена, своето семейство, своите приятели, неговите хора, които ще го разбират и ще го уважават такъв какъвто е. Не може всичките да са бизнесмени, не може всичките да постигат някакви невероятни резултати, не може всичките да са топ спортисти, не може всичките да имат разбиране като моето или като твоето. Има си хора по-пасиви, има си по-интроверти, има си такива, които това им е мечтата, примерно са на държавна длъжност. Топ цел му е, примерно, да отиде в 9 на работа, до 5 в офиса, топ, примерно, да е в костюм. Примерно ти го казвам. Има хора, където пък много обичат забавленията, искат да е, примерно, барман, да по цяла нощ купони. Какво лошо има в това? Добре, съгласих се. Така е. Както каза Ники, има хора, един път си приказахме и той каза, има хора, които управляват и хора, които обичат да бъдат управлявани. Наистина не е за всеки и ние трябва да станем по-разбирателни към хората. Наистина е така. Тук е много хубав съвет. Ева.